ready to die. Wait. Time! Преди всичко е важно да отбележа, че това видео ще бъде разделено на две части. В първата, до оценката, ще говоря за филма без спойлери, а след оценката ще споделя мнението си за някои интересни неща от сюжета на филма. Така че предупредени сте. Ще има времеви рамки на всяка една от темите в описанието. А сега да започваме. Let's fucking go! Deadpool and Wolverine е 34-тият филм от вселената на Марвел и първият за Уейд Уилсън в тази вселена. Това обаче не бих казал, че е толкова трети филм за Deadpool, колкото е филм посветен на X-Men. Защото Deadpool и Върколака са в почти всяка една сцена. Историята им в този филм е много взаимосвързана и свързана с X-Men като цяло. Джакман и Рейнолдс без съмнение са страхотно екранно дуо. Изкефих се на макс във всяка сцена с тяхно участие. Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now. Look, lady, I'm not interested. Вкарването на Deadpool и на Върколака в MCU бих казал, че беше достатъчно добре направено. За мен в някои аспекти имаше още какво да се желае, но беше достатъчно добре. Личи си с какво старание и отдаденост са работили от екипа, за да създадат един добър финален продукт. Този път визуалните ефекти са на ниво, също както и костюмите. Нещо, което разбрахме още миналата година, но все пак бе страхотно да видим Джакман в жълтия костюм от комиксите. Събитие, което чакахме 24 години. Deadpool също е с нов, по-ярко червен костюм, който по-ме кефи от онзи блед червен цвят от първите два филма. Ема Корин в ролята на Касандра Нова, сестрата на професор Екс, се справя добре в ролята и мисля, че й пасва добре. За съжаление обаче материалът, който й е даден, не е особено добър, което прави героинята поредният забравим злодей в филмите на Марвел. Също така, някои от мета-шегите на Deadpool, като Disney brought him back. They're gonna make him do this till he's 90. ме бяха малко в повече, като че ли в първите два филма нямаше чак толкова мета-коментари заради самите мета-коментари. Естествено, имаше и някои много сполучливи, като един за Фюриоса, например. Като цяло обаче, филмът се заслужава. Пълен е с интересни герои, динамиката между Джакман и Рейнолдс е страхотна, но злодеят е поредният неразвит персонаж, който има потенциал. Може би от Марвел знаят, че масата хора няма да отидем да гледаме филма заради силния и добре развит злодей и затова правят антагонистите си толкова забрави. А да видим дали този ще е такъв. Моята оценка за Deadpool and Wolverine е 8 от 10. Още от самото начало си личи какъв филм ще е Deadpool и Върколака. Много шеги за сметка на Марвел, за сметка на самите актьори. Paul Rudd finally aged. And make a lot of jokes at Hugh's expense. Come again. Доста завръщащи се познати и не толкова познати лица и страхотен саундтрак. Първата сцена, в която Deadpool се бие с много войници под звуците на Bye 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 от NSYNC, факт, който определено дава нов живот на песента. Дори в YouTube след името на песента пише, че е от филма. Сега ясно ми е защо е направено това, но все пак ми е малко странно, след като песента е от началото на века. Иначе има парчета от Мадона, както знаем, и Green Day, както и от много други от 80-те, 90-те, че даже и от 2000-те години. Що се отнася до типичните за Марвел изненадващо завръщащи се герои и актьори от близкото и далечно минало, този филм беше пълен с такива.
от Дженифър Гарнер като Електра, You are Electra. Yes, who could forget? през Чанинг Тейтъм като Гамбит, завръщането на Сейбъртут, Oh my god. Sabretooth. което бе изненадващо кратко, Дафни Кин като X-23 и още доста други. Всички те бяха страхотни, но имаше две, които абсолютно не очаквах да видя. Уесли Снайпс като Блейд и Крис Еванс като Джони Сторм. Sorry, what now? Уесли Снайпс дори има реплика във филма "Има само един Блейд" и ми е много интересно дали оригиналният Блейд ще се завърне в едноименния филм с Махършала Али до година. Аз лично се надявам да го видим отново. А Крис Еванс, това беше най-голямата изненада за мен. Въпреки, че като го гледах на екрана, наистина не приличаше на Стив Роджерс. И е готино, че го видяхме един вид да се сбогува с първия си герой от Марвел вселената. Искам да кажа няколко думи и за Гамбит. Героят на Чанинг Тейтъм, който най-после успяхме да видим на голям екран под някаква форма. Изглежда интересен персонаж и ми е любопитно да видя още от него в бъдеще. Но същевременно не съм сигурен, че героят може да изнесе цял филм на гърба си. Не знам, вие какво мислите? Искате ли да видите самостоятелен филм за Гамбит? Споделете в коментарите. Дафни Кин, за съжаление, нямаше особено голяма роля в историята, но беше приятно да я видя отново като X-23. Като цяло всички тези кемеота са чудесни, особено ако са направени с идея да подпомогнат цялостната история. Но в този случай, с този филм, не мисля, че това е до край валидно. В немалка степен, според мен, това е само фен сервис заради самият фен сервис. Последните години от Endgame насам, Марвел прекалено много се оповават на носталгията, що се отнася до завръщащи се герои или фенкастинга на Джон Кразински в Доктор Стрендж 2, например, които нямаше особено голямо значение за историята. Това мисля, че е големият проблем на студиото в момента. Изглеждат изчерпани от към нови идеи и затова се връщат към познатите вече правени неща, с надеждата да останат релевантни. Но какво ще стане, когато персонажите от предходни филми свършат? Какво ще видим в следващият самостоятелен филм за Дедпул или за Спайдърмен? Сега, след като сме видели тези герои и техните варианти. Spider-Man No Way Home е добър пример как подобна история може да работи добре, където Андрю Гарфилд и Тоби Магуайр само дадоха посока на Том Холанд, след като героят му загуби леля си, а не взеха цялото внимание върху себе си, както изглежда, че Марвел сега разчитат на това завръщащите се герои да изнесат целият филм. С две думи, това, което искам да кажа, е, че историите трябва да са по-добри и героите да са по-добре изградени като цяло, а не да се разчита на носталгия по отминалите времена, само заради самата носталгия. Това са мислите ми за Deadpool and Wolverine. Вие какво мислите? Какъв е пътят напред за Марвел в дългосрочен план според вас? Съгласни ли сте с моите разсъждения по въпроса? Споделете ми в коментарите, цъкнете лайк бутона, ако видеото ви е харесало и се абонирайте с камбанката, за да разбирате първи за новото съдържание. Аз съм Симеон, това е Cinema Town и до следващия път. Чао!